Здравейте, потребители на VBOX. Аз съм Gamer Pro Фътъла, и това е... Тази свиданка вече ще махнем, защото не трябва. И това е кой трети епизод на Minecraft Survival. Така, нали, докато бях на пауза в миналия клип, направих основите на къщата, сега ще направим тавана. Не съм читвал това дърво, ако някой е гледал предишния епизод, го събирах. Нещо ми бъгва мишката и затова прави така. Ще направим тавана и ще ходим да копаем. Нали, тук няма да живее вечно, това като си направя къща, вече, вау, вече това нещо ще бъде, не знам какво. Имам чувството, че не записвам, но записвам. Вау. Първи път нямам фото. Чак да направя един крафтинг тейбъл, да сложа. Да направя още един. Нали така да бъде малко смисъл. Петки, със сигурно ще ми трябват. Аз кол имах ли? Да, имам. Мисля, само ще ми трябва само 3, както мисля. Снямам стъклата, става вечер. Ама да не се представям. Дали долу има чак да си го взема. Да, има. И пълен е с много работи. Това по-скоро след време може да го направя като честрум. Защо го направих на сняг, но нали, ако намеря тихи, може да си правя може да си правя сноумен. Аз мисля къщата ми да бъде с глас панел, защото но първо да сложа честовете. Това снежна топка, то дър, то скалостон, това и ще взема малко дърво в магазина. За всеки случай. Като кол ми е важно да се влиза в чиста. Гледам са нещо мишката ми да не фейлне. Да не се премести, защото ще е голям фейл. Точно когато плъкна в печката, точно ще стъкла.
този клип ще е кратък към 7 минути. Не знам защо, просто така реших. Много бързам. Така. Чакай. Ще не взема да посъда за този Sugar Case. Чакай. Тако нямам друга работа, ще си чупа глас. Там, казва глас. Не мисля, че ако го оставя така, те мисля, че стоят или ще се махнат, не знам. Там не знам. Извинявам, че не говоря много в този клип, но нали, колкото се може повече бързам да го свърша. Опа. Това може ми е. Ще го посадя целия. Целия ще си бъде посаден, когато ми трябва, нали, убирам темата и повече ще получавам. Явно не ми е стигнало, но това ще ми стигне. Ето, стигнам. Опа. Да видя колко е клипа. И да. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте, оценявайте и чао!